Днес ще ви покажа как да си направите нови дръвчета за вашите мокове и диорами от Лего. Ето този вид. Малко предистория за тези дръвчета. Те бяха вдъхновени от мока на EY WillC. Нужните части за да си направите едно такова дръвче от този тип са минимум един такъв брик. Едно по едно с 4 стъда от всяка страна, на който да хванете 4 панела, които се състоят от 2 слоупа, плейт 1 по 2, плейт 1 по 4 и отгоре тайл. 4 такива панелчета. Тези брикове имат стъдове от двете страни и може да се ползват вместо този, ако нямате от него. Сложил съм 2, хващам 2 панела за единия и другите 2 са за другия панел и се държат реално на този отдолу. Горния брик 1 по 1 се слага просто за завършък. Другите видове просто вместо тайлове слагаме плейт. А тук не слагаме слоуп, който имаме отгоре. И интересен вариант е, че може да сложим друг тип част за завършък на дръвчето. По-интересното тук се получи с това. Имаме по-големи слоупове, имаме плейт, имаме още един плейт и тайл. А тук завършваме с малък слоуп. И се получава малко по-интересна форма. А тези може да ги използвате за стебло, като завъртите стъдовете към нещо, което няма да се вижда. Другият вариант е с ето тези слоупове и отдолу слагате плейт. Те стават за по-малко дръвче. Тук може да обърнете брика, да е с дупката, както е на мока на EY. Отново стоят добре. А тези вече са различни модификации, които и вие може да експериментирате спрямо частите, които имате.